Сменяме темата, както обичам да казвам аз. Рязах завой, приземяваме се у нас и започваме да гледаме към нашето злободневие. Онези наши тревоги на чисто потребителски теми. Очаква се повишение в цената на природния газ. От месец юни тя ще нарасне с малко над 8%. Този скок ще се отрази на домакинствата, но първи ще го усетят от бизнеса, чието производство зависи от този вид енергия. И за това отиваме сега първо в Русе при Наталия Йорданова, която е в едно от големите шивашки предприятия и ще ни разкаже до какви негативи може да доведе поскъпването на природния газ. Наталия, здравей! Извън тези бомбастични въпроси, които сме позиционирали пред теб, позволявам си да го кажа, сега няма как да не обърна внимание на процента. Това е 8%. Много висок ли пък е този процент 8 на 100 за бизнеса? Лора, здравей. Точно това си говорихме преди нашето включване с моя събеседник Меглена Христова. Тогава ще започна първо с този въпрос, тъй като с нея го обсъждахме преди малко. Здравейте, госпожо. От студиото ни питат 8% само са. Не изглежда бомбастично това, но всъщност голямо ли или малко повишение са тия 8% в цената на природния газ? За нас това не е малко увеличение в никакъв случай. Ние сме си договорили цени с нашите партньори за до края на годината. И вашите изделия. Точно така. И няма как да повишим тези цени. А всъщност, освен този разход, който вие те първа трябва да посрещнете повишения, има ли и други непреки повишения, които ще ви се отразят в работата? Ами разбира се, че има такива. Значи ние в нашето производство ползваме найлони, хартия и различни други неща, които са консумативи. Нали разбирате, че фирмите, които произвеждат тези изделия, те също ползват газ. Съответно биха се вдигнали и те цените. Тоест най-общо при нас крайния продукт, който произвеждаме, би се вдигнал доста. Така, обаче, вие нямате такава възможност. Говорим вече за целия ви бранш, нали, тъй като вие сте член на управителния съвет по Асоциацията по текстил и кожи. Това се отнася за целия бранш. Разбира се, аз не говоря само в частност за себе си, говоря за целия бранш. Всички колеги, масово минимум 50% от тях, ако говорим, ползват газ. Газта в нашите предприятия се използва основно, освен за отопление, за котлите, които правят пара. Тоест, така, прекъсваме тази жива връзка, уважаеми зрители. Казвам го, защото има някакъв технически проблем с звука. Колеги, моля ви, докато започваме и стартираме и продължаваме разговора тук и темата в студиото с господин Кирил Темелков, заместник-председател на Българската газова асоциация при БТПП. Здравейте, добре дошли, господин Темелков. Здравейте. Да се опитате да отстраните този технически проблем, защото ще е любопитно наистина събеседничката на Наталия Йорданова като представител на бизнеса в Русе да ни разкаже каква е тяхната нагласа. Всъщност тези 8% много ли са, малко ли са. Аз същия въпрос сега ще задам към вас, господин Темелков. 8% първичната мисъл на човек, или поне моята, хайде за себе си да говоря, че не звучи двуцифрен процент, не е нещо, кой знае какво, не звучи голямо повишение. Обаче, казвате вие. Наистина процентът не е голям и той няма да повлияе толкова негативно като цяло върху пазара. Но тук е въпросът в друго и то е как с това увеличение и с тази нова цена, къде се намира в средата, която е на съседните пазари, а и на конкурентните доставки, които има в България от други търговци. Сега ние непрекъснато говорим за регулираната цена. Повишението е на регулираната цена на Булгаргаз в качеството му на обществен доставчик. В същото време това не е цената, на която се търгува газа в цяла България. Проблемът с дребните потребители е, че техните цени винаги са свързани с тази на обществения доставчик, тъй като те се снабдяват от така наречените крайни снабдители. Или да го уточним по друг начин, по-малките потребители, които са присъединени към разпределителните мрежи, така, те получават цена, която е свързана изцяло с регулираната цена, която определя Комисията за енергийно и водно регулиране. В същото време, по-големите потребители
имат възможност да си договарят директно от различни доставчици цена, т.е. те са като на свободен пазар, и там вече цената от, при конкурентни условия се явява, може да се каже, приблизително около 10% по-ниска. Искам да ви върна на нещо друго, с което всъщност започнахте, че цената в България и цената на световните пазари е коренно различна. Тук идва въпроса ми, защо в България цената не е също толкова ниска, колкото в други държави. Защото тези цени би следвало да се променят абсолютно във връзка с световния пазар. Как върви природния газ там, не е ли така? Много правилно, и така трябва да бъде. Всъщност, когато има един конкурентен пазар, без да се намесва държавата силно в него, цените винаги са балансирани спрямо световните пазари. В случаят обаче се получава, че регулаторната среда, в която работи Булгаргаз, е изключително остаряла. От кого зависи това да се смени регулаторната? От Комисията за енергийно и водно регулиране и от парламента. Това са двата органа, които ефективно могат да направят промяна на тази регулация. Без да се смени регулаторния режим, няма как цената да бъде абсолютно адекватна. Ние не говорим само на световните цени, говорим и на регионалните. И най-вече защо ние призоваваме винаги цената да бъде адекватна на всички останали пазари около нас? Защото нашия бизнес се конкурира с техните производства, на тези, които са в нашия регион. Тоест, за да можем да бъде нашата икономика конкурентна, трябва цената на нашия газ да съответства на тези, които и другите получават. Ако е по-ниска, още по-добре. Да. А колко по-ниска може да е към днешна дата тази цена? Имаме 8% увеличение. Колко по-ниска може да бъде, ако направим с вас сметката, тя да е съотносима към световния пазар като цена? Аз не искам дори да го съотнасям само към световния пазар. Гледам регионалния пазар, Пазарите. Да. Защото, пак казвам, Булгаргаз е един доставчик, макар и общественият доставчик в страната, но има още много други доставчици, които търсят други варианти и оптимизират своите... Та колко може да е по-ниска? Повече от 10% е по-ниска цената на останалите участници на пазара, които могат да предложат. И тук сега, може би, ще ми зададете въпроса ми, добре, защо не взимат от другите участници? И въпросът се крие отново пак в регулаторната среда. Да. Защото така се определя цената на Булгаргаз, че КЕВР понякога ретроактивно, има такъв прецедент и той е много неприятен, ретроактивно намалява цената в задни периоди. Поради което всички потребители очакват, че ако цената скочи много, държавата ще се погрижи за тях. Или че може отново, ако се прецени, да се намали тази цена. Което не е редно, не е правилно и не трябва да има такива очаквания. Трябва да е ясно точно по какви правила се осигуряват доставките в страната. И тези правила трябва да осигурят на всички потребители, които взимат от обществения доставчик, да бъдат при тези цени, които го правят и останалите конкуренти. Затова казвам, че Булгаргаз изпълнява своята функция така, както е написано във всичките закони, и се изпълняват работата добре. Но трябва да се насочат усилията към това, да се промени регулацията по начин, по който те да получават не по-скъпа цена от тази, която е на пазара в момента, а и да търсим възможности да намалим, защото регулацията, това е най-важно за индустрията, която защитаваме. Интересно за мен е, че когато Русия спря природния газ към България, и трябваше да търсим алтернативни източници, да напълним газохранилището Чирен. И започнахме в последствие да дърпаме количество от там. Аргумента за високата цена беше, че газа е скъп там, защото сме го купили скъпо. Сега обаче такъв проблем нямаме с цените, на които пазаруваме, образно казано, природен газ. Нали така? Така е, но те факторите са много. Аз за това го казвам, че непрекъснато се дава една причина или друга причина. Само че, когато се правят такива доставки, има много варианти, много маршрути, логистика във времето и не може да кажеш, че един фактор е повлиял само върху цената. Сега в момента дори виждаме какви мотиви или фактори се цитират за повишаване или намаляване на тази цена. Еми, те са колкото да може да се напише един доклад. Примерно, Боташ бил дал много ниска цена и затова няма да е много голямо увеличението.
Ако се сметнат всички разходи, ще се види, че в крайна сметка газа пристигнал до България през тази сделка е по-скъп, отколкото е на пазара. Така че той не е повлиял да се намали цената. Въпросът от всичко това е, че самата регулация, отново пак казвам, трябва да бъде наистина променена. Да се започне дискусия, поне да се променя. Разбрах. За момента нямаме и започване на тази дискусия и наистина се надяваме, след като вече се установи и парламент, да може да започнат всичките тези неща. Чакайте, първа ще ви. Очакваме, ние очакваме с надежда. Какво ще се случва след 9 юни с парламента, с Министерския съвет и изобщо на къде тръгваме? Тук едно намигване от моя страна. Сега отиваме пак към Наталия Йорданова, нашата колега, която е в Русе, защото живата и връзка видяхме, че имаше проблем с звука. Сега, доколкото разбирам проблема отстранен, и нека да чуем заедно с вас всъщност какво мисли бизнеса по отношение на това увеличение. Аз се досещам, но все пак, Наталия, ако обичаш, може би трябва да започнеш от начало, защото наистина звука не беше хич добър. Добре, ние с моя събеседник ще повторим част от това, което си говорихме. Госпожо Христова, започнахме с вас разговора ни отново с това, че има, освен това повишение от 8%, което вие ще ни кажете много ли е малко ли, има и доста непреки разходи, които ще се повишат. Така, какво означава това за бизнес? Какво означава това за бизнеса? Означава, че за нас ще ни е изключително трудно да се покриваме разходите. При нас цените са договорени до края на 2024 година и няма как да преподпишем наново договорите. Клиентите в никакъв случай няма да се съгласат на това. Освен това се повишават и допълнителните консумативи за вас, така предполагате да. И вие. Разбира се, значи ние ползваме различни други видове продукти, за да произведем дрехите, примерно. Копчета, кунци, производителите, които ги произвеждат тези артикули, при тях те най-вероятно също ползват газ. Нали, при тях това увеличение по същия начин ще се отрази. Те нямат договори с включени с нас. Ние там работим около 2 месеца напред за поръчките, т.е. те ще дигнат техните цени. И ние оставаме неконкурентно способни, оставаме без никаква печалба. Може би дори бих казала, че може да се наложи да работим на загуба. И понеже повдигнахме един много важен въпрос, за който преди малко не ни остана време. Отразява ли се по някакъв начин и на работните заплати, които вие трябва да давате, пък те са също договорени с вашите работници? Разбира се, че работните заплати са договорени и ние в никакъв случай не можем да ги намалим тези работни заплати, защото са при нашите служители, те също ще усетят в домакинствата си повишението на тези разходи. На всички това ни е ясно. Съответно, ще се дигнат цените на консумативите, всичко, което те ползват, и на тях въобще няма да им стигат парите, как ние да им смъкнем заплати. Това е абсурдно. Но не можете и да ги увеличите. В никакъв случай не можем да ги увеличим на този етап, защото няма и откъде. Излиза така, че по цялата верига... Да, това е един омагълствен грък, цялата верига, всъщност бизнеса ще останат неустойките. Но не бих казала, че само бизнеса и служителите. Такова вдигане на цената не бива да се прави толкова неочаквано. Бизнеса трябва да е подготвен за това, за да може да се предоговаря договорите. Благодаря на моя събеседник. Лора, имахме възможността вече да чуем и позицията на бизнеса относно поредното повишение. Благодарим ти много, Наталия, за това включване. Господин Темелков, финалните ви думи като реакция на това, което чухте от включването на Наталия Йорданова. Много правилно каза дамата, че в крайна сметка изборът на клиентите, към кого да се отнесат, но много се надявам, че държавата ще осъзнае силната функция на Булгаргаз да подкрепя именно бизнеса. И трябва да се сменят правилата на работа, така че да може наистина Булгаргаз да стане в подкрепа на бизнеса и да дава една сигурност на цялата индустрия и това нещо да предстои. Защото наистина е важно за цялата индустрия и за самото предприятие, защото той не само, че продава сега по-скъпо, не само, че губи пазари, от всичко това страда цялата индустрия и целият бизнес в България. В
Благодаря ви много, господин Темелков, за това гостуване. Тепърва ще видим дали изобщо политиците, бъдещите такива представители в парламента, отделно властта като изпълнителна власт ще се захване да обсъжда, защото първо трябва да се говори и да се обсъжда една нова регулация, по която да бъдат формирани цените. Очевидно това е необходимо с оглед на това колко по-ниска може да бъде цената. Тук с оглед регионалните пазари, които ни дадохте за пример. Уважаеми зрители, отиваме към една реклама. Веднага след това ще си говорим за цените у нас и в чужбина, но не вече на природния газ, а на това, което ни се предлага в заведенията. Бургери и бира в София по-скъпи от Европа. Изследването е на вестник Телеграф, на нашите колеги. Ще има интересен сблъсък наистина между позициите. Очаквам председателя на Българската асоциация на заведенията Ричард Алибегов и Пео Майорски, който пък е председател на Асоциацията за защита на потребителите. Бъдете с нас!